Безброй много са видеоклиповете, както у нас, така и по света, в които по един или друг начин се появява лъскаво возило. Скъпите автомобили са основен акцент в творчеството на много изпълнители. Нека разгледаме няколко български видеоклипа, където красивите коли се вписват по елегантен начин в цялостната им концепция. Видеото на Криско към парчето му «Разрешена любов» ни въвлича в един интересен сюжет, където младият изпълнител, още от събуждането си в 11:30 по обед, по средата на случайен черен път, е подгонен от множество красиви дами в оскъдно облекло. След като не обръща особено внимание на нито една от тях, той в крайна сметка е вкаран в лъскав автомобил от поредната красива жена, която го откарва в неизвестна посока за жалост на останалите дашни девойки. Били Хлапето, Кристо и Лексус са буквално засипани от разголено женско присъствие във видеото им към съвместното им парче «Аре дай пак». Въпреки че красивите момичета определено са акцентът, който изпъква на преден план, в един момент от някъде се появява и красив бял кабриолет. Зад волана е Кристо, а до него седи не кой да е, а Зара, която активно флиртува с камерата и с младия рапър. Заплетени събития и красиви тела са ключовите образи във видеоклипа на Галка, другата част. Но екшенът и еротиката нямаше да са същите, ако в един момент секси певицата не подкарваше яростно жълтото спортно возило. Автомобилът стои много добре във видеото, особено когато Галя безкомпромисно настъпва къста. Румънеца и Енчев повдигат градусите с лятното си парче, осъществено съвместно с Мариета и Насо, Слънцето и ти. Плаж, море, палми и горещи женски тела. Тези образи завършват авантюристичния дух, който лъха от страстния видеоклип. Тъмночервеното кабрио се появява от време на време в някой кадър за цвят и естествено в него се возят прави и танцуващи девойки по бански. Всички знаем, че автомобилите са задължителен елемент от повечето хип-хоп видеоклипове. Всъщност, ако тръгнем да изборяваме всички лоши момчета у нас, които са редили рими до или в скъпи коли, няма да ни стигне цяла вечност. Ето защо тук ще посочим Мечока и неговото видео към парчето «Класика». А там положението определено си е класическо. Много лъскави коли, секси мадами и лоши момчета сланци. Това беше малка част от родните видеоклипове, в които присъстват хубави коли. Смятаме, че гореизброените артисти са се умели доста добре да ги впишат в естетиката на своето творчество и пожелаваме още в по-впечатляващи нови проекти. We'll be right back.